Определено вас постоянно ще толкова в другата група. Кой? Вас постоянно ще толкова играе. Това социално ще играе ли? То не все още ще има в него игра. То първо среща, какво искаш търси? Значи топката е на тези, които... Много лоши се писали топката. Много е важно да се топката. Ние пак учени играем с мене топка човек, защото... Крачки е... Така крачка не спира. Ето крачки. Крачки. Са бургаски мечета, усещам. За 5 фала е зле. Не изпълнява се на 3 такова се изпълнява. Да, бе. Ама мисля, че силните не са в нашата група. Даже дете са крачка, май потока не мисля. Не, те са на другия клуб. Потока е много важен, защото стигаш до финала от двете групи. От тяхните двете, от нашите двете се излъчва един финал. Първия и втория влизат. Не, първия и втория. Не първия и втория... Втория играе с първия. Нали още отбора така? Не да, 4 групи, по 2 отбора от група. Стават четвърт финал, не стават полуфинал. Осмина финали стават. Четвърт, Четвърт, да. И после ни играем с първия от тази група. Да. И обратно. Важно да си играем играта според мен. Честно, че това жалко според мен. Те спеят играят. Жълтите ли? Жълтите ще не... Първа игра е трудно е. Като влезеш, виж.